Процедурата по преминаване на скъпоструващите лекарства се забавя, заявиха пациентски организации след среща в Министерство на здравеопазването. Писмо до ПРОБЕГ от Министерството ни увериха, че работят по въпроса. В същото време обаче се подготвят и за нови търгове. Толкова месеци сега, за съжаление, нищо не се е вършило или се е вършило достатъчно бавно, за да може тази процедура да трябва да премине чак може би към ноември месец, което означава, че е възможно нито едно лекарство да не мине към здравна каса, независимо за кое заболяване, което вече ще стигнем отново до едни търгове, които всички знаем, че тези търгове са корупционни търгове и обслужват нечии интереси, но не и на пациента. Имаме уверенията на екипа на Министерството, че ще спазват сроковете. Ще изчакаме още един месец и съответно ще пуснем необходимите писма към Здравна комисия и към парламента. Тези промени да бъдат разгледани с приоритет и възможно най-бързо. Нужно е технологично време за изработване на адекватни разпоредби, твърдят от Здравното министерство. От Здравната каса коментираха за ПРОБЕГ, че са готови да приемат скъпоструващите лекарства в момента, в който Министерство на здравеопазването е готово с необходимата нормативна уредба. Ако така чаканото преминаване обаче не се случи, за пациентите това означава, че през цялата 2011 година всеки месец от цялата страна ще пътуват хора до София, до една единствена аптека, за да могат да вземат животоспасяващия си медикамент.